Както знаете, лекцията, това е втората лекция от нашия проект "Птиците на нашия град", финансиран по програмата Ти и Лидъл в партньорство с фондация Работилници за граждански инициативи. Основната цел на проекта е да промени отношението ни към градските птици, но днес ще имаме малко така различен фокус и ще преминем към темата така извън града и ще се фокусираме върху birdwatching, фотография на диви птици, етични практики свързани с тях и така нататък. Здравейте на всички от мен. Казвам се Свилен Чешмеджиев и работя в Българско дружество на птиците. Благодаря на колегите за поканата, която ми отправиха да направя и тази втора презентация по техния проект към програмата на Lidl. За мен е изключително удоволствие. Виждам, че има доста познати лица сред участниците, има и доста, които не познавам. Така че се надявам с това, което ще ви разкажа следващите минути, да ви е интересно и след презентацията вече ще можем да си поговорим за някои въпроси, които вие имате. Само секунда да си шерна. Така, вижда ли се сега при вас? Вижда се, да. Да, виждаме го. Супер, добре. Значи може да започваме. Както и вие разбрахте и вече знаете от събитието, което беше разпространено по социалните мрежи, темата на днешната презентация е отговорно наблюдение и опазване на птиците. Нещо изключително важно, за което се радвам, че има голям интерес и има доста записали се участници. Започвам директно с първия слайд, с темата за birdwatching, за така нареченото наблюдение на птици, или както вие виждате на самия слайд, ние сме посочили терапевтична орнитология. Birdwatching, наблюдението на птици, е нещо изключително популярно, което се разви последните, смея да кажа, 30 години. Аз от около 20 години наблюдавам и повече дори наблюдавам и изучавам птиците и си спомням как в началото това беше нещо различно, нещо дори странно, ако щете. Сред моите връстници, съученици, приятели, наблюдението на птиците, то разбира се беше доста развито вече в Западна Европа, в страни като Великобритания, например, където има много така далечна и стабилна история, но специално за България birdwatching беше нещо така изключително ново и неясно за голяма част от хората тогава. Но, както казах и преди малко, последните 20 години наблюдавам така един бум в това хоби, защото birdwatching на първо място е едно хоби, което събира все по-голяма популярност в България, което мен лично ме радва. Но заедно с тази популярност понякога идват и някои така етични неща, за които се поговорим малко по-късно, които трябва да им обърнем внимание, разбира се. На първо място, наблюдението на птици в тяхната естествена среда е хоби. Защо наблюдаваме птиците? Те са изключително лесни за наблюдение. Те са видимата част на биоразнообразието. Те са кацане на дърво, докато ходим на работа. Те са в парка, когато сме там. Те са дори на покривите ни, в сградите, в които живеем. Птиците са навсякъде около нас. И както разбрахте от предната презентация, те са много добър индикатор за състоянието на околната среда. Тоест, това е много добре за нас хората, тъй като ние също сме част от тази среда и ако даден вид усетим, че намалява, това означава, че има някакъв проблем. И не само с него, но и в средата, в която и ние живеем. Освен това, наблюдението на птици може да бъде и наука. Знаете, ние в БЗП от самото създаване на нашата организация работим така и по научно направление за опазването на птиците, не само ние, но хората, които наблюдават птици, когато ги записват по стандартна методика, по стандартен начин, като данни, тези данни могат да бъдат използвани за научни цели, например за научни публикации, за различни научни становища и така нататък. Така че това е нещо важно да се прави, да се събират данни, ако искат хората техните данни да бъдат така продължени в следващия етап от наблюдението на птица, именно в научни публикации или в други научни неща
например Атлас на гледящи птици и други такива издания, които предстоят да излязат съвсем скоро, надявам се. Наблюдението на птици е също и начин за почивка. Някои така се релаксират, като напуснат града, отидат някъде извън градските местообитания и съответно се релаксират чрез наблюдението на птици. То е подходящо за всички възрасти, няма ограничение. Аз съм работил както с деца от детската градина, с които сме наблюдали птици, така и с пенсионери, хора над средна възраст. Всеки един от тях, всяка една от тези групи има възможност да наблюдава птиците, сега вече в зависимост от самата група, разбира се. Така че това хобби е отворено за широк кръг от хора и е без възрастови ограничения. Има и публикации, които изляха последните години, особено по време на COVID, че наблюдението на птици е средство за подобряване на психичното и физическото благополучие. По някакъв начин наблюдението на птици, най-вече песента на птиците, намалява тревожността и стреса. Правим с такива проучвания в Щатите, включително и в Европа, и наистина се доказа, че по-скоро звуците на птиците по някакъв начин действат успокоително на нашата нервна система и това ни предразполага да се чувстваме доста по-добре. Естествено, като видим някой по-рядък вид, който не сме виждали, също така изпитваме еуфория от цялата история. Така че наистина birdwatching ни помага и в тази гледна точка. Освен това и физическото здраве. Понякога правим преходи от повече от 10-15 км, така че със сигурност това оказва благоприятен ефект върху нашето физическо здраве. Преди около месец, половина-два, паднах на една публикация на Daily Mail, или беше на някои от тези известните медии, които излизат, че в Северна Америка и също в Западна Европа birdwatching е едно от най-популярните хобита сред младежите. Тоест набира изключително голяма популярност сред младежите, тинейджерите, които постоянно имат желание да наблюдават птици. Голяма част от тях са фотографии, аз това го обяснявам и с развитието на социалните мрежи, тъй като голяма част от тези младежи, да не кажа всички, както и фотографите, много често споделят съдържанието в социалните мрежи, така че това със сигурност е аспект, който влияе върху бума на наблюдението на птици. В България също има бум в началото и съм убеден, че този бум ще продължи и през следващите години. Но както всяко нещо и при birdwatching, и при наблюдението на птици, и при тяхното фотографиране си има добри и лоши практики. На този слайд виждате информация за добрите практики. Изборили сме някои от тях, например наблюдение от безопасно разстояние. Това е изключително важно, когато работим с диви животни, независимо дали става дума за птици, разбира се, но по принцип животните не харесват хората, което е съвсем нормално. Притеснени са от нас, страхуват се от нас, така че когато ги наблюдаваме, трябва да спазваме тази етика и да ги наблюдаваме от едно безопасно разстояние, а не да ги прогоним, да ги оплашим, да ги стресираме. И знаете, че това, когато се случи по време на брачния сезон, който вече приключва, това може да е пагубно, птицата може да остави гнездото, може да остави малките и съответно резултата е нулев като положителност и производителност от брачния сезон на птиците. За да можем да наблюдаваме птиците от безопасно разстояние, е най-хубаво, и вие знаете, предполагам, използването на бинокли, на зрителни тръби, на фотоапарати с увеличение. Различните оптични уреди ни дават различна възможност за наблюдение и за доближаване на птиците. Знаете, най-често биноклите доближават до около 10 пъти. Сега зрителните тръби могат да доближат обекта до 25 до 60 пъти, в зависимост от модела на зрителна тръба. Фотоапаратите с големите обективи също така допринасят за по-близкото наблюдение на птиците. Важно, когато сме в някакви защитени местности, територии, да спазваме обозначените маршрути, да не ги напускаме, защото не случайно това са маршрути, не случайно са обозначени.
всяко едно напускане на дадена екопътека, например, може да доведе до безпокойство за птиците, не само за птиците, и за други елементи на биоразнообразието, разбира се, така че това е изключително важно да се спазва също. Много е важно да сме тихи и спокойни, т.е. да не вдигаме шум, да не пеем родопски песни и такъв друг тип дейности да извършваме, тъй като шумът също влияе зле върху биоразнообразието и може да прогони птиците. Но, за съжаление, много път съм ставал свидетел на групи от хора, които наблюдават птиците и ги фотографират. Доста шумни са. Виждам, понеже познавам поведението на птиците, виждам как самите птици са прогонени, са изплашени. Така че, наистина, това е важно да спазваме и това правило, ако искаме да се любоваме на това, което наблюдаваме максимално, да го преживеем като събитие. И нещо, което всеки един от вас може да прави, разбира се, да споделя наблюдения чрез гражданска наука и приложение за наблюдение на птици. Много популярни са в момента. Знаете, ние в БЗП разработихме преди вече повече от 10 години, може би, мобилното приложение Smart Birds Pro, което е изключително популярно и лесно за използване. С него могат да събират данни, освен за птици, така и за други видове животни, например бозайници, земноводни, влечуги, също така и за редки видове растения, за заплахи. Така че, който използва Android и все още го няма, може да се го свали напълно безплатно. Други приложения също са много популярни. eBird, например, Observation Map, OpsMap също е много популярно, iNaturalist. Това са приложения, които са свободни за ползване и също помагат за събиране на данни, но са ценни тези данни, тъй като, както казах преди малко, ние може да ги използваме за различни публикации, научни становища и други неща, чрез които помагаме за опазването на птиците в България. Малко думи за лошите практики. Тук виждате много, много интересно семейство. Те са две семейства, всъщност сиви гъски на снимката. Лоши практики, приближаване до гнезда и млади птици. Това мисля, че що имате интерес към тази презентация, го знаете. Аз се повтарям преди малко, но през брашния сезон изключително е важно да спазваме разстояние, още повече да не приближаваме до гнезда, да не доближаваме до малките, които са все още в гнездото или в района на гнездото, тъй като това може да компрометира и самото гнездене, разбира се. Да не се снимат гнезда на птици, също е много важно. Попал съм такива снимки в социалните мрежи, но пак казвам, че трябва да се спазва някаква елементарна етика. Друго нещо, което е важно да не се прави, е използването на записи на птици, на техните звуци за привличане на птици по време на брашния сезон. Това съм го наблюдавал няколко пъти, освен понякога, когато е с твърдо научни цели, когато е позволено, разбира се, но когато някой, например, който иска да наблюдава по-близо птицата или пък да я снима по-близо, пусне звуци, за да привлече истинската птица, това е проблем, който това нещо не трябва да се случва, тъй като притеснява по някакъв начин и самите птици, които обитават дадения район, даденото място. Преследване на птици за по-добра снимка. Това също е лоша практика, на която съм попадал неведнъж и два пъти, най-вече от хора, които нямат богат опит и познание как да се държат в дивата природа, за да имат по-добър кадър, за по-близък кадър, да им пълни кадър, както те казват. Много често някои от фотографите най-вече преследват птицата, тя се мести, излита от дадено място до друго място, хаби енергия, притеснява се, обезпокоена е, но това преследване и влияе изключително негативно, така че също е пример за лошата практика. Няколко път съм виждал такива ситуации с организирани групи за наблюдение на птици и фотографски турове в района на затвора Белене, остров Персин, любимото ми място в България, място, където работя по река Дунав. Даже
точно там, където спират да снимат червеноврати гмурци. От няколко години самите гмурци не гнездят. Също така изчезнаха и белобузите рибарки, поради проста причината, че хората спират на пътя, шумни са и правят снимки изключително близо до гнездата на птиците, което ги обезпокои и което доведе постепенно първо до тяхното намаляне, а после до тяхното пълно изчезване. Така че наистина преследването на птиците за по-добра снимка е нещо, което трябва да избягваме. Има специални укрития за снимане на птици. Знаете, на много места в България вече се изградиха. Включително ние от БРЗП имаме няколко укритие в Полда, Източни Родопи. Сега правим едно откритие, вече го направихме едно укритие в Калимор Бръшлен за водолюбиви птици. Така че има си начини и опции как кадрите да станат по-добри и по-пълни. Една нова заплаха, която се появи в последните години, дроновете, използват се в близост до гнездата, хората си правят различни видеа и снимки най-вече за социалните мрежи, пускат дронове от различни така готини места, лендскейп, говоря за лендскейп, скали, най-вече планини или ждрела, и това изключително много обезпокоява птиците. Има и публикации на колеги от Испания за дроновете и тяхното влияние върху лешоядите, негативно най-вече. Същия случай имаме и в района на Източни Родопи, Маджарово. Знаете, това е изключително живописен район. За съжаление, много често хора ходят с дронове, снимат по време на брачния сезон, включително близо до самите гнезда на белоглави лешояди, египетски лешояди, което е изключително негативно за вида, който гнезди там. В социалните мрежи много често виждаме гнезда на бели щъркели, дронове, които са снимали гнезда на бели щъркели от близо. На самата снимка се вижда как възрастна птица е притеснена, с разперени криле, гледа нагоре, нали, прави такова притеснено поведение, но пък тези снимки се харесват на хората, събират много реакции и това провокира тези хора да продължават да правят това нещо. Изключително вредно е за това нещо за птиците. Сега има дронове, които имат зум, които могат да снимат от доста далече. Ние също използваме дронове, най-вече за мониторинг на колониални видове птици, но снимките се правят отдалече. Камерите вече са хубави, така че за такъв тип неща няма да има проблеми. Нещо друго, което пак така благодарение на социалните мрежи избухна последните години, е разкриване на точните локации и местонахождение на редки видове птици. Някой наблюдава рядък вид птица, веднага снимал с фотоапарата, качва във Facebook, казва примерно село Петко Каравелово на старокрутна река Янтра или къв този вид. Това през брачния период. Веднага, понеже вече има такава мода и сред нас да ходим да виждаме и да наблюдаваме по-редките видове птици, които се установяват, веднага се организират групи от хора, отиват да търсят вида, да го снимат, да го наблюдават. Понякога това изиграе лоша шега и птиците могат да изчезнат. Такъв опит имаше преди 2-3 години в Румъния. Розовото фламинго беше направил опит да загнезди там в едно от езерата около Констанца. Беше учил един фотограф, който ги беше наснимал, качи в една румънска група във Фейсбук снимките за фламингото. Следващите дни беше full max от фотографии и самата колония птиците изоставяха гнездата и яйцата. Поради това голямо безпокойство. Така че трябва да се внимава, когато се става дума за такива по-редки и защитени видове птици. Хранене с неподходяща храна. Тук веднага сещам за примера във Варна. Всяка година по Варна, по морето, зимуват неми лебеди. Много атрактивни са за снимане, за наблюдение. Хората отиват, любуват им се, снимат с тях, дори се правят селфита понякога и им дават, например, хляб. Тоест хранят лебедите, помагат им, като им дават хляб, което е изключително вредно за птиците. Има си специална храна, с която тези видове могат да се хранят. Хляба със сигурност не е такава, но хората не го знаят това. Мисля, че сложиха общината или там някои местни инициативи сложиха разни табели последните месеци и се надявам това да се промени. Много е важно да се внимава каква храна се дава на птиците и защо изобщо им се дава храна. Има ли причина за това нещо?
Също важи и за полните птици, когато подхранваме. Има специални храни, с които може да се подхранва. Не всичко става. Например, солените храни не са подходящи за тези птици. Така че също трябва да се направи един вид предварително проучване, когато човек реши да помага на птиците, като им дава някаква храна или като организира изкуствено подхранване по някакъв начин. България, вие знаете от предната презентация, но пак ще повторя, въпреки че е така сравнително малка по размери, близо 111 000 квадратни километра, ние сме страна с изключително богато биоразнообразие. Тук не става дума само за птици, разбира се, но и за други елементи на биоразнообразието. Готиния релеф, готиното ни разположение на Балканския полуостров, миграционните коридори на птиците, разнообразието от морета, реки, равнини, планини, блата, езера. Всичко това е предпоставка за богато биоразнообразие и за многото видове птици, които срещат тук. Естествено, това богато биоразнообразие, тези богати местообитания са предпоставка и за многото защитени територии и защитени зони в България. Това са места, чиято цел е опазването на застрашено или защитено елемент на биоразнообразието на определено местообитание. И в България има 1060 защитени територии, които представляват 5,8% от територията на цялата страна. Като тук на този слайд сме ви показали и различните типове защитени територии. Резерват, която е най-строгата защитена територия. Поддържан резерват също е много строга защитена територия, но тук могат да се допуснат различни ограничени дейности, най-вече за поддържане или възстановяване на природното състояние, както и различни дейности, свързани с опазването на биоразнообразието. Другата категория са националните паркове. Това са големи естествени екосистеми с изключително висока природна стойност, като в тях строителството и стопанските дейности са силно ограничени. Природните паркове, България има 11 природни парка, те пък съчетават опазването на природата с устойчив туризъм и с традиционни човешки дейности, естествено пак при спазването на различни правила. Защитени местности, те създават за съхраняване на ценни местообитания, на редки видове или характерни природни ландшафти и защитени зони по Натура 2000. Тук вече ще стане малко по-късно за Натура 2000. Тук защитените зони се определят на базата на две директиви на Европейския съюз за опазването на птиците и за опазването на местообитанията. България, като страна членка на Европейския съюз, разбира се, изгради преди години такава мрежа на Натура 2000, като при нея не се забраняват автоматично всички човешки дейности. Има си все пак някакъв елемент на регулация спрямо целта и целите на опазване и обявяване на съответната защитена зона от екологичната мрежа Натура 2000. Тук сме ви дали малко примери, може би някои от вас, или може би голяма част от вас познават, са чували за тези места. За резервати Червената стена, Ропотамо, Беглика, Бистричко бранище, Котелка. Това са места с изключително ценно и богато биоразнообразие, което задължително трябва да бъде опазено и за бъдещите поколения. Поддържаните резервати, едни от най-известните, ще започнем с моя любим Персински блата на остров Персин, Атанасовско езеро, Сребърна, Пясъчна лилия, Тъмната гора и други. Има много поддържани резервати, за които може да намерите информация в интернет. Националните паркове, те всъщност са 3: Рила, Пирин и Централен Балкан в България. Посещавали сте ги със сигурност, изключително ценни местообитания, места с огромно значение за опазване на биоразнообразието, разбира се. Природните паркове, например Природен парк Витоша, Врачански Балкан, Персина, Природен парк Русенски лом, Златни пясъци,
Общо взето това са места, които са с по-малки територии спрямо националните паркове, но също са изключително ценни за опазването на биоразнообразието. И защитените местности, като например защитена местност Пода, защитена местност Калимор Бръшлен, Доран Колашко езеро, те от своя страна са така по-малки територии, които пак опазват определен елемент от биоразнообразието и дадено местообитание. Нещо важно, което иска да спомена, когато става дума за опазване на дадени места, това са рамсарските места. Това са влажни зони с международно значение. Може би повечето от вас са чували за тази Рамсарска конвенция, която България е една от първите страни присъединили се към тази конвенция за опазване на влажните зони още през 70-те години на миналия век. Идеята на тази Рамсарска конвенция е да опазва именно тези места, влажните зони, които в контекста на климатичните промени са едни от най-застрашените места на планетата. Целогодишно пресъхват, най-вече заради горещините, жегите, които оказват съответно и ефект върху нивото на подхранващите реки. Целогодишно изчезват огромен брой влажни зони, които са ключови не само за птиците, но знаете, влажните зони са важни за нас, хората. Те са изключително ценни местообитания, които помагат борбата, например, срещу наводненията, борбата с климатичните промени. Освен това са част от кръговрата на веществата в природата. Естествени пречистватели са също. Така че влажните зони са много важни и така са едно от най-застрашените местообитания последните години. Като в България към момента има 11 влажни зони, които са включени в Рамсарската конвенция. Това са Атанасовско езеро, комплекс Беленски остров и Доран Колашкото езеро, остров Ибиша, който се намира по река Дунав срещу западно от град Козлодуй, Шапленското езеро, местността Пода край Бургас, знаете, там се намира и нашия природозащитен център, най-богатото място на птици в Европа. Поморийското езеро, комплекс Ропотамо, езерото Сребърна, емблематично място за поречието на река Дунав. Езеро това край град Бургас и карстовия комплекс Драгоманско блато край София. Това са места изключително важни за птиците, най-вече за възлюбивите видове птици, но в тях се срещат и други видове на биоразнообразието, които са обект на опазване. Надявам се съвсем скоро, преди може би около месец, пуснахме и нашето становище на БЗП за добавяне на комплекс Калимок, защитена местност Калимок Бръшлен към този списък от рамсарски места. Надявам се до година по това време вече списъкът да обхваща 12 влажни зони. Натура 2000, стана дума за тази екологична мрежа преди малко. Тя най-общо представлява обща европейска мрежа, съставена от защитени зони, целящи да осигурят дългосрочното оцеляване на най-ценните и застрашени видове животни, растения и местообитания за Европа. Самата мрежа се базира на две основни директиви. Директивата за птиците и директивата за природните местообитания. От гледна точка на директивата за птиците, в България са обявени 120 защитени зони. Те се водят специално защитени зони за опазване на дивите птици, което обхваща 23,1% от територията на България. Тук влизат изключително ценни места, които опазват изключително редки световно застрашени видове птици и не само световно застрашени видове птици, видове, които са обект на опазване на национално и международно ниво, разбира се, които са обект на опазване и от самата директива за птиците. Например, това са синявицата, която виждате тук на този слайд, както и ливадния дърдавец. Това са ценни видове, които опазват именно тази директива и за които се обявяват специално защитените зони. По директивата за местообитанията се обявяват зони под специална защита. Те са 233.
в нашата страна, като мисля, че не всички са обявени, все още има някои, които не са обявени и покриват 30,3% от територията на България. Така че това е съотношението при екологичната мрежа Натура 2000, но това е изключително ценен инструмент на Европейския съюз за опазването на природата като цяло. Така че се радвам, че съм работил по създаването на тази мрежа, по проучването и продължавам да работя по нейното опазване. Вече наближаваме към края на тази презентация. Тук сме ви представили някои дейности, които са свързани с опазването на птиците. Може би в някои от тях сте участвали и вие. Мониторинг на популациите. Това е така най-широко разпространената дейност. Знаете, че без реални научни данни, без събрани данни, които да бъдат анализирани и научно така разбрани, не можем да правим природозащита. Мониторингът на различни видове птици, например, е нещо, което правим от доста години и в него участват не само експерти, но и много доброволци и хора, които дори нямат и богат опит в този вид дейности, имат желание да се научат, разбира се. По този начин следим какво се случва с състоянието на популациите на различни видове. Аз говоря за птици, но това се прави и за бозайници, за земноводни влечуги, за растения, за абсолютно всеки един елемент на биоразнообразието. Но специално за птиците може да следим какво се случва с царския орел, какво се случва с египетския лешояд, една от най-застрашените птици в света в момента. Освен това има различни схеми за мониторинг. Може би сте чували схемата за мониторинг на обикновените видове птици, която се прави през месеците май и юни по много специфична методика. Може би сте чували и сте участвали в среднозимно преброяване на водолюбивите птици. То се прави в средата на месец януари, като тогава се посещават всички влажни зони и се събират данни за водолюбивите видове птици, тяхната численост и разпространение. Може би сте чували за преброяването на белия щъркел, което се осъществява на всеки 10 години. В него се събират данни и се посещават всички населени места и се преброяват абсолютно всяко едно гнездо на белия щъркел. Така че има различни схеми и методи за мониторинг. Има мониторинг, който се прави всеки месец, през 2 седмици. Има мониторинг, който се прави веднъж в годината, на всеки 10 години, 5 години. Според определения си вид си има различна методика, но това е нещо, което е широко разпространено и в което всеки един може да се включи. Опазване и възстановяване на местообитания. Не може да опазваме видовете, ако не опазваме техните местообитания. Ще ви дам един пример с район, където аз живея и работя. Затворен град Белене, остров Белене, природен парк Персина. В миналото там на остров Персин е имало огромни блата. Когато Дунавът е бил с високи нива, целият остров е бил заливан и съответно е било рай за водолюбивите птици. После обаче се появяват хората, започват да правят диги около острова, които ограничават тези води да влизат в блатата и съответно те пресъхват и птиците изчезват и става една пустиня. През 2002-2003 година стартира един голям проект на МОСВ, благодарение на който тези блата бяха възстановени чрез изграждане на едни системи от шлюзове и веднага птиците се завърнаха по бившите си места, включително и кадрогладите пеликани. Ние започнахме да правим мониторинг и видяхме, че този вид все по-често се навърта в района и там решихме да изградим първите платформи за кадроглади пеликани. Знаете после историята, новата колония беше създадена през 2016 година там. После създавахме колонии в Калимор Бръшнен, включително и в Бургас имахме една година успех. Така че опазването и възстановяването на местообитанията е ключово, за да можем да опазим даден вид. Казах преди малко за влажните зони, говорих, че са едно от най-застрашените места. Възстановяването на влажни зони е нещо, което има изключително благоприятен ефект и е изключително ценно и се надявам България
много скоро така да засили работа си по този аспект. Естествено, освен влажни зони има и друг тип ценни места и местообитания, например степите, пасищата. Всяко едно местообитание си придържа характерен набор от различни видове, които го обитават. Така че е важно тези местообитания да бъдат възстановени и опазвани. За съжаление има лоши случаи, когато степи и паща биват разоравани. Един вид за облагодетелствани площи, но друг път се използват, се унищожават заради, например, соларни паркове, което се случва в България понякога. Това е изключително пагубно за биоразнообразието в този район. Изграждане на безопасни електропроводи. Изключително голям проблем за птиците са токовите удари и сблъсъци с електропроводи. При токовите удари, знаете, през България преминават два миграционни коридора. Единия е Вия Понтика, който минава по Черноморското крайбрежие. Голяма част от популацията на белия щъркел преминава оттам, 100% от европейската популация на розовия пеликан. И тези птици, когато спрат да нощуват, например белите щъркели, много често те кацат и спират за почивка върху различни стълбове електрически, получават се волтови дъги, получават се токови удари, загиват огромен брой от птиците. Може би знаете за този проблем или сте попадали на информация за това нещо. От гледна точка на пеликаните, например, те са доста бавно подвижни птици и те, например, нощуват в една влажна зона и се хранят в друга влажна зона. Много често между тези влажни зони има електропроводи, жици. Знаете, през пролета, есента и зимата покрай влажните зони много често има мъгла. Птиците не могат да видят жиците, те са тромави, не могат да реагират бързо и стават жертви на сблъсъци с електропроводите. За тези неща ние работим доста години с ЕРП-та в нашата страна, изолираме опасните стълбове, поставяме и дивертори, с които се маркират самите жици и по този начин те стават видими за птиците. Но това е един изключително сериозен проблем, който не е само в България влияе негативно в България, но и в абсолютно целия свят, където има такъв тип инфраструктура. И дейности по обезопасяване на тези електропроводи са изключително важни и които помагат за спасяването на десетки хиляди до стотици хиляди птици всяка година. Борбата с бракониерството и с отравянията също така доста важен аспект от природозащитата. Знаете, в последните години имаше няколко случаи на отравяне на лешояди в нашата страна, които доведоха до спад в тяхната численост. Трябва да се работи по този проблем, най-вече с местните хора, с местните общности, които живеят по районите, които все още използват отровни примамки, най-вече срещу вълци, например, за да могат да спасят стадата си от набезите на вълците. Работи се в тази сфера и е нещо, което изисква постоянен контрол, постоянна работа. Надявам се в бъдеще тези ситуации с отровните примамки и с отровите да изчезнат напълно от нашата страна и не само от нашата страна, от съседни държави. В Гърция имаше преди 2-3 месеца случаи с лешояди, черни лешояди в Дадя. В Сърбия имаше, но там успяха да заловят човека, който пуска отровните примамки пак с лешояди. Така че отровите са един много сериозен проблем и борбата срещу тях е много важна. Бракониерството също е нещо, така, с което се борим постоянно. Сега нямам поглед върху цялата страна да говоря специално за бракониерството, но има случаи всяка година за отстреляни защитени видове птици, например. Така че това също е нещо, с което природозащитниците се борят. Спасителни и размножителни програми. Това е нещо, което България може да се похвали. Особено последното десетилетие, благодарение на такъв тип програми бяха върнати и изчезнали видове от нашата страна. Те спомагат и за увеличаването на популацията на даден вид в нашата страна, като се пускат
млади птици, които са отгледани именно в такъв тип програми, в специални зоопаркове, например, или спасителни центрове за размножаване. Така че това е дейност, която е важна, особено когато става дума за възстановяване на изчезнали или критично застрашени видове птици. Образователни кампании и доброволчески инициативи, нещо изключително популярно и отворено към всеки един от вас, разбира се, всеки, който има желание да се включи. Всеки месец има различни доброволчески инициативи, различни събития в големите градове, фестивали, лагери по опръстеняване на птици. Знаете за лагера в Дуанкола, който предстои да се организира и тази година. Така че това е нещо, което е текущо, което не е спирало никога и което ще продължава и занапред. Изключително важно тук е да се подчертае работа с деца, с ученици, студенти, младежи, които реално са бъдещето на тази страна. Колкото по-рано се почне да се работи с едно дете, толкова по-лесно то се научава как да опазва природата. Примерите са много такива. Аз, например, започнах от дете в училище и се радвам, че днес работя мечтата си и хобито, и това, което винаги съм искал да се занимавам. Бих казал, че съм един щастливец, не само защото съм израснал до къщата на Лев Константинов в Свищов, но защото така се чувствам и едно, че съм удовлетворен от това, което правя и съм щастлив от това, което постигаме с колегите и с много доброволци, естествено, без които нямаше да случат тези положителни неща. Така че образователните кампании и различните доброволчески инициативи са текущи, с социалните мрежи много лесно се намират. Има и специални сайтове, както и социални мрежи и канали. Така че всеки един от вас може да попадне на такава инициатива. Има и други дейности, свързани с опазването на птиците, но това така са основните. Най-важните има съответно и неща, които не се виждат, например разни по-политически неща, работа с политици, с така наречените decision makers, писане на становища, например срещу някое инвестиционно предложение, което ще окаже изключително неблагоприятен ефект върху биоразнообразието в района. Наскоро може би сте чули за популярния случай в Крумовица, тъчни Родопи, където се планира да се изградят огромни ветрогенератори, които са планирани в голяма близост до гнезда на египетски лешояд, на странен орел, в място, което всекидневно се обитава, територия, която всекидневно се посещава от лешояди и други защитени видове грабливи птици. Така че това също е много ценна работа, която остава малко по-скрита, но реално благодарение на нея успяваме да опазваме ценни територии от българската природа, не само птиците, но и другите видове животни и растения, разбира се. Какво може да направите вие? Какво може да направи всеки един от нас за опазването на птиците? На първо място да ги наблюдаваме отговорно, т.е. да внимаваме и да обмисляме много добре нашите дейности, когато ги наблюдаваме птиците, да не ги безпокоим, да не ги доближаваме, да не ги притесняваме през брачния период, да не искаме винаги да правим перфектната снимка, когато сме на открито. Има специални открити места, където може да случва това нещо, така че от нас зависи да бъдем по-отговорни, за да можем да гарантираме тяхното опазване. Да пазим местообитанията. Предполагам, че хората, които участват в тази презентация, са хора с така добра екологична култура. Няма какво да ви обяснявам тук, че не трябва да замърсяваме, че не трябва да свърляме фасовете от колата и така нататък. Изключително ценни са тези. Те са прости неща, но с голямо значение за опазването на местообитанията, защото без местообитания няма да ги има и птиците, които обитават именно тези райони. Участието в гражданската наука, това е изключително ценно също. Ние говорихме за мобилните приложения, с които могат да се събират данни. Всеки според неговия си интерес може да се свали съответното мобилно приложение, с което да събира данни и после тези данни да бъдат използвани за
наука и за природозащита. Така че съветвам ви да се записвате наблюденията. Дата, място, метеорологична обстановка, брой, численост, поведение на птицата, в полет, кацнала, храни малки, носи храна и така нататък. Всички тези неща ги има записани като менюта например в SmartBirds Pro и всеки един от вас може да записва данни там. Участвате в доброволчески дейности, това също е много важно. Казах преди малко, че има много такива, организират се в цялата страна, така че следете най-вече с социалните мрежи за такъв тип дейности. Подавайте сигнали, бъдете активни. Това вече не само птиците, но генерално като хора просто трябва да бъдем активни, да подаваме сигнали, когато сме свидетели на нещо, което не е окей, нарушение на закона. Важно да бъдем активни. Влизаме в пожароопасния сезон. Спомням си миналото ден колко сигнала бях подал за пожари. Подавайте сигнали не само за пожари, но и за други видове щети, които се нанасят върху природата, незаконни сечи, бракониерство. От нас зависи да бъдем активни и наистина така допринесем за опазването на уникалната българска природа. Създайте безопасна среда за птиците. Това може да стане чрез поставяне на хранилки през зимата и поилки през лятото. Това е важно за птиците, които остават през зимните месеци и по-трудно се намират храна. Лятото пък с тези жеги, птиците по-трудно се снабдяват с вода, няма места, където да ходят и затова тези поилки са много важни да бъдат поставени, особено през горещите летни месеци. Освен това, обезопасявайте си прозорците и фасадите. Говорихме предния път за сблъсъка на птиците в тези фасади, остъклените фасади. Голям проблем е, за съжаление, много сгради се правят нови и нови, които са с огромни фасади. Не се вземат това предвид и често получавам и аз сигнали и съобщения за намерени най-вече бойни птици, които са се сблъскали в стъклата в тези фасади. Има специални стикери, специален начин на направа на тези фасади, така че това също е нещо, което може да използвате, за да помагате на птиците и на биоразнообразието. Това са основно нещата. Сега няма да забавям повече в детайли. Това са така най-общи неща, които исках да ви кажа. Разбира се, може да се присъедините към различни прозрачни организации, да станете членове, да станете сътрудници. Има много различни методи, като вече зависи точно от вас и вашето желание и съответно участие, какво точно може да постигнете. Това е от мен. Надявам се, че не съм ви бил скучен. Сега мисля, че е време за въпроси. Илин, благодаря ти много. Да, дори вече е вдигната и първата ръка, така че директно ще дам думата на Александър. Да, здравей, Свилен. Здрасти. Тъй като аз съм фотограф на птици и съм се нагледал както на добри практики, така и на лоши практики. От колеги фотографи, говоря за преследване на птици, говоря за пускане на звуци, дигане на шум и така нататък. Понеже спомена, че не е хубаво да се снима пред гнезда в брачен период и така нататък, има местности в София, паркове, в които, така да се каже, се знаят гнезда на птици. Лично аз знам за гнездо на птица, няма да споменам коя и къде, която гнезди на супер натоварено място към хора. Говоря за черния кълвач. Да. Използвате най-съща дупка всяка година, знае се къде е, нали, който от София и така нататък. И аз съм ги снимал там. Тук имам два въпроса. Нали. Първия, окей ли да ходя да се снима на фона, че птицата не видях да е обезпокоявана от присъствието ни там. Втория ми въпрос е чисто поведенчески на птицата, тъй като не мога да го разбера наистина.
защо гнезди на толкова натоварено място към хора, деца, кучета. Там е страшно натоварено като хора. На фона, че в самия парк има места, които са много по-тихи, много така подходящи да е по-насаме с семейството си, така да го кажем. Да, благодаря ти. Кратки отговор е, има и птици. Сега птиците те са много разнообразни, има си различно поведение, има си видове, които са от така наречената група на синантропните видове, които гнездят сред нас хората. Аз, когато презентирах, има предвид по-скоро гнездата на защитените видове птици, на застрашените видове птици. Сега, например, гнездо на бял щъркел, всеки може да снима долу под стълба, без да е някакъв много голям проблем, разбира се. Специално при черния кълвач, знам мястото, за което говориш. Аз го знам още от студент, като бях в София. Просто кълвача се намерил там подходяща хралупа, в която гнезди. Привикнали са птиците на човешкото присъствие, на кучета и така нататък, и съответно те продължават да се гнездят там. Сега дали бих го снимал, аз лично не бих го снимал на хралупата и на гнездото, но пак казвам, ако самата птица не е притеснена, съответно и самата разстоянието от самото дърво е далече, окей, но пак зависи от самия вид птица. Според мен да го снимаш точно на хралупата не е много окей, защото все пак е някакъв вид безпокойство. Сега вече тук е по преценка на човек, който реши да го снима. Генерално снимане на гнезда на птици не е много окей. Това мога да кажа. Но вече зависи от вида, зависи от място, зависи от поведението на самата птица, зависи за кой вид става дума, разбира се. Така че това е отговора ми. И друго исках да попитам, понеже аз доста често търся литература за птици, изобщо за поведението им, при брачния период, след брачния период, между какво става с тях, тъй като фотограф се интересувам. Специално ще споделя моите наблюдения върху обикновения пчелояд, тъй като ги има около София доста. Забелязвам, че при брачния период са доста активни, разбира се, копаят хралупите, хранят малките, бият се и така нататък. След брачния период се разпръскват и не можеш да ги видиш така толкова лесно. И съответно се чудих дали подготвяте на база наблюденията ли от SmartBirds, от много други приложения, като примерно eBird и Merlin, дали се подготвя някакъв вид литература, като във вид на книга, на енциклопедия, на каквото и да е нещо от този род. Ние подготвяме, става дума преди малко за атласа на гнездящите видове птици, но такъв тип публикация, засягаща етологията, т.е. поведението на птиците, по-скоро не се подготвя. Не знам скоро да е издавана в нашата страна. Има в минало такива литературни източници, които така дават описание на поведението на птиците, но на този етап точно такава литература етологична не знам да е издавана и да се подготвя. Да. Просто е много трудно за намиране. Да, говоря за литература, която описва точното поведение на птиците. За отделни видове има разни информационни материали, които излизат за по-застрашените видове птици, в които може да се намери повече информация за самото поведение на птицата, но генерално така общо за птиците, поне на мен не ми е ясно да има съвсем скоро българска литература на такава тема. Може би чудества на английски. Търсих, имаше една книга, която търсих и аз. Буквално ще да си я купя за Kindle. Тя се оказа, че не се предлага за нашия пазар и така нататък. От тази гледна точка, нали, защото такъв тип литература много трудно се намира, дори и в чужбина. Нали, има за определители и така нататък, но това е съвсем друг тип литература. Да. Александър, за въпрос. Да. Последно. Дали ме чувате? Чуваме ви. Или не чуваме ви, да. Тихо, но ви чуваме. Ирина Матеева се казвам. За гнездото на черния кълвач. Значи знам за какво говорите.
Кълвача си построи там гнездото през 20-та година, когато беше пандемията. Наистина е малко уникален случай специално за този вид, тъй като черният кълвач принципно не допуска хора до себе си и ако отидете в дивата природа, няма да ви допусне на толкова малко разстояние. Така или иначе, той започва много рано да гнезди и към края на май месец, когато започва вече времето да става трайно хубаво и да има много хора, малките до края на май излитат от гнездото. Аз лично съм го показвала на курсисти от моя курс за наблюдение на птици, но това, което ми прави неприятно впечатление е, че тази година, колкото пъти отида там, се виждам някакви хора с фотоапарати да висят пред гнездото. Мисля, че не е много окей. Птиците правят разлика между това да има движение наоколо и хора наоколо и също така хора, които се фиксират върху тях. Не знам вие като фотограф дали сте забелязвали, че примерно ако не обръщате внимание на някаква птица, голяма е вероятността и тя да не ви обръща никакво внимание. Също както и с мишоловите по пътя. Колите си минават, мишоловите си стоят каснали по дърветата, но ако решите да намалите или да спрете колата, или да излезете, птицата веднага излита. И в този ред на мисли наистина не е много окей. Въпреки че птицата е много толерантна към хората, ако мога така да кажа, все пак не е добре да се злоупотребява с тази толерантност, защото когато се фиксирате върху нея и с обективи също така, снимани и така нататък, птиците го усещат със сигурност. Съгласен съм на 100%, да. По самото поведение на птицата може да разберете дали тя ви е усетила, дали е спокойна, дали е на щрек и по това може да прецените дали сте стигнали дали сте на границата вече да предизвикате безпокойство. Да, това имах в предвид, защото когато я снимах съответно от някакво разстояние, не съм застанал точно под гнездото, не я усетих да е притеснена. Сега снимам птици от 3 години горе-долу, имам представа, когато птиците наистина почват да нервничи и почва да е неприятно, то тогава и на теб ти става неприятно, защото виждаш, че това животин, че го тормозиш по някакъв начин, Мисълта ми е, че друг вариант, разбира се, винаги е да се постави палатка или да се постави камуфлаж или нещо, защото птиците винаги асоциират големи обектив с оръжие, понеже са били много обстрелвани в миналото и това им най-вероятно и се предава по ДНК и така нататък. И те по един или друг начин го асоциират, те не разбират какво е фотоапарат съответно, го асоциират с оръжие но затова попитах, защото ми просто е интересно поведението на птиците и това, което казахте е много, много полезно, че тя е започнала да гнезди, когато там е нямало хора или поне в този обем, в който ги има в момента. И затова ми беше интересно просто, защото. Благодаря. Много интересна дискусия се получи. Благодаря на Александър и на Ирина и на Свилен за това. Ирина, вие вдигате ръка. Имате ли някакъв въпрос или допълнителен коментар? Не. Добре, благодаря ви. Има няколко въпроси от чата. От Елена, здравейте, какво приложение за наблюдение на птици можете да препоръчате? Аз казах преди малко, значи това, което аз използвам е SmartBirds Pro, мобилно приложение на БСДП, изключително лесно за боравене, като в него, освен за птиците, може да записваме данни за бозайници, земноводни, влечуги, риби, редки растения, както и за заплахи, например, ако станем свидетели на някоя заплаха. Така че наистина много лесно за използване, изключително ценно, много данни се събират с SmartBirds Pro. Тук при него историята е, че той е само за Android, телефон, който работи на система Android. За iPhone не става, така че ако е на Android, смело препоръчвам това приложение. Вече ако използвате iPhone, iOS системата, там вече нещата са доста повече, като OpsMap, eBird, това са така най-популярните
приложения, които използват хиляди хора и които събират много данни. Добре, благодаря. Румен пита как съжителстват чайките и лястовиците. Както ние с комшиите, както аз с комшиите, например, съвсем нормално се съжителстват чайките и лястовиците. Чайките си имат едно поведение, лястовиците си имат коренно различно, така че не мисля, че имат някакъв допир, някакъв конфликт между двата вида, за които става дума. Така че съвсем нормално и успешно си съжителстват лястовици и чайки. В Свищов веднага сещам едно място, където гнездят жълтокрайки чайки, така наречените гларуси. Една висока сграда и 2-3 метра под гнездата с чайките има гнезда на селски и на градски лястовици. Така че тези видове си живеят съвсем нормално, без някакви конфликти и проблеми. Поне аз не съм наблюдавал. Добре, супер, благодаря ти. Имаме ли други въпроси или коментари? Някой желае да добави нещо? Станислава? Аз имам един въпрос, който не засегнахме, но ми стана интересно. Каква е ролята на предавателите, които се поставят, примерно на пеликани, на лешояди и такива по-застрашени видове птици, за тяхното опазване? Може ли да ни кажете малко повече за това? Да, благодаря ти за въпроса. Изключително ценна е. Самата телеметрия е така нов аспект в орнитологията, който възникна преди 15-20 години, може би малко повече. В момента се развива изключително бурно с развитието на новите технологии. Самите предаватели те представляват специални устройства, които се монтират върху определена част на тялото на птицата, предават сигнали, които ни показват точното местонахождение на вида. Използват се за приложни цели. Веднага ще ви дам пример. Например, с кътоглавия пеликан. Ние маркирахме една птица в района на град Бургас. Поставихме и предавател на специална платформа. През половин час мога да се настроя съответно и през 5 минути, през повече или по-малко време, разбира се. Ежедневно следим движението на птиците. Ние маркирахме през февруари. През ноември месец, някъде беше вече около 5:30 след обед, беше стъмнило. Получих сигнал, СМС, че има някакъв проблем с предавателя на птиците. Тези предаватели пускат сигнали, когато има някакъв проблем, когато птицата не се мърда, не се движи или самия предавател е с неправилно положение спрямо земните оси. Веднага влязох да проверя какво става в системата. Видях, че птицата не се движи от половин час, има някакъв проблем. Изпратихме сигнал до колегите от Гърция, понеже това беше северно от Солун. Те отидоха сравнително бързо и видяха, че птицата е загинала, заедно с още към 15 кътоглави пеликана. Били са в една наводнена нива, било нещо като блато се образувало. Станало е късно и са тръгнали да се прибират към място, където нощуват. Но понеже е било тъмно, точно там, където са били кацнали, има голям електропровод, т.е. дълъг електропровод с жици и, за съжаление, тези пеликани са се ударили с жиците и са загинали. Последствие колегите от Гърция обезопасиха тези жици, сложиха дивертори, те станаха видими за птиците, от тогава няма данни за жертви. Така че птицата загина, предавателят реално не функционира, но получихме ценни данни за заплаха за този вид на определено място, което после беше изолирано и съответно реално тази птица загина, но тя спаси хилядите следващи пеликани, които ще обитават в района. Така че те ни дават данни за заплахите. Много е важно да видим каква точно е заплахата, каква е причината за смъртността, например, на птицата. И друго, което ни дават предавателите, е данни за техните придвижвания и миграции. Много често предаватели се използват при видове, които имат дълги сезонни миграции, бели щъркели, розови пеликани, лешояди, орли. Ние може да проследим самия миграционен коридор на вида. Така че, освен за придвижванията, предавателите ни дават данни за заплахите, които ние в последствие като правозащитници трябва да предотвратим.
Благодаря. Анета има въпрос. Здравейте! Искам да питам, кои видове птици в България са отбелязали най-голямо подобрение благодарение на всички тези природозащитни дейности и обратното, кои все още се нуждаят от най-сериозна защита? Мога да посоча само някои примери, така положителни. Пак ще започна с любимите катоглави пеликани. Благодарение на нашите усилия, нашите партньори и доброволци най-вече, успяхме да създадем нови колонии на катоглавия пеликан в България. Дълги години вида беше само в езерото Сребърна, но благодарение на такъв род природозащитни дейности видът вече го има и в Природен парк Персина и в защитена местност Калиморо Бръшлен. Надявам се съвсем скоро и отново в района на град Бургас, Бургаските езера. Така че това е един добър пример. Белоглавите лешояди последните години така с положителна тенденция, благодарение на целенасочената и дълга природозащитна работа, която се извършва вече повече от 30 години. Черна лешояд с новите гнездови находища в страната, Врачански Балкан, в Източни Родопи, в Котел, също е добър пример за възстановяване на вид. Царски орел, вид, по който специално БЗП работи от самото създаване, също е с така положителна тенденция. Белошипите ветрушки бяха възстановени от колегите от Зелени Балкани, благодарение на тяхната програма по размножаване и възстановяване на вида. Така че има много такива примери. Сега за лоши примери, т.е. за видове, които не се увеличават. Веднага сещам на първо четене за ловния сокол, който по принцип се намират нови гнезда. Намериха се нови гнезда последните 3-4 години, но видът с критична численост в България, така че за него трябва да продължава да се работи активно. Един вид, който изчезна така почти пред нас, е вечерната или така наречената червенонога ветрушка. В миналото, преди 20-30 години, видът надеше доста често на различни места в страната, но последните години почти не откриваме гнездящи двойки. Този вид е тясно привързан към посените врани, тъй като той не си прави гнезда, ами много често гнезди в гнездата на посените врани. Самата посена врана е вид, който специално в Северна България изчезна драстично, т.е. тя не е изчезнала, но намаля драстично. Големи колонии бяха унищожени и това също оказа негативно влияние, така че със сигурност вечерната ветрушка е такъв вид. И общо това са на първо четене. Има много успехи, но има много още работа, която трябва да бъде свършена, да може да се гарантира опазването на тези емблематични видове. А има и видове, за които не правим нищо, но се увеличават, например розово фламинго. Благодарение на климатичните промени, на нарастването на популацията в Южна Европа, млади птици тръгват на север, намират се най-подходящи места и съответно тяхна численост рязко се увеличава. Знаете какво се случва в района на Бургаските езера, Поморие, включително и горе в Шабла, по Шабла наблюдават розовото фламинго, вид, който просто заради промените в климата започва да търси, разширява ареала си на север и спомням си преди 25-30 години, когато имаше една-две птици розово фламинго в Атанасово езеро, голям фурор предизвикаха, а сега в момента има около 2-3 хиляди, 4 хиляди птици. Така че това е пример за такъв тип експанзия, на който ставаме свидетели. Благодаря. Много интересни примери дадохте. Да, и аз благодаря за въпроса. Добре. Александър? Да, пак съм аз. Искам да питам едно последно нещо, понеже наблюдавам в Западна Европа, в Щатите и в Канада. Има такива защитени паркове, на които ходят фотографии, то в големи количества. Т.е. десетки хора ходят там да снимат. Някакси как успяват те там да е едно такова общество от много хора, които снимат и все пак умеят да запазят природата и защитени видове и така нататък. В България това нещо не работи по същия начин. Мисъл, въпрос на менталитет, въпрос на култура или пък нещо друго. Или на въпрос на закони, пък на съответната държава, че ни им позволява да правят.
Да, ами ти реално се говори само на въпроса. Специално, понеже съм бил в щатите на обучение, около месечно без обучение, което посещавах различни държавни институции, национални паркове, защитени територии и тогава хората ни показваха как работят там. Има си много утвърдени закони, които се спазват и съответно нарушителите просто не искат да бъдат нарушители, защото не могат да понесат това, което ще им се случи. Така че със сигурност законите играят голяма роля в случая. Естествено, тук вече е ценностна система, култура, поведение на общество, комплекс от цялата история, но със сигурност законите и това, че глобите са доста сурови за нарушителите, оказват огромно влияние. Ние тук не можем да намерим хората или човек, който е отровил лишаите 3 години. Просто давам за пример, нали, всеки си прави каквото си иска, включително в поддържани резервати, нарушават се маркировките, водят се групи на места, където не трябва да стъпва човешки крак. Така че това са нещата. Няма регулация. Няма регулация и да. Дълга е темата, но наобщо това да занимаваме публиката с... Да, разбрах. Това са нещата, да. Да, но се надявам, че в бъдеще тези неща се подобрят и ще има много успешни примери за съвместни сътрудничества. Да, надяваме се с различните видове организации, с проекти като тези, които и ние правиме, че ще се дигне нивото и културата на хората към природата, така че всички да са по-добре запознати и може би по този начин доброволчески да подобрим нещата. Добре. Аз желая да благодаря на Свилен и на всички участници. Благодаря ви за това, че останахте толкова дълго време днес. Искрено се надявам, ви е била много интересна и полезна лекцията. И да, благодаря още веднъж и успешна седмица на всички. И аз благодаря и успешна на всички. До скоро и който идва по Дунава да звънка. Знае къде ме намери.